В коя държава се намират египетските пирамиди? Ами, според мен Япония. Да, правилно. Каква е роднинската връзка между Кирил и Методи? Баща и син. Да, позна. Позна. Колко на брой са буквите в азбуката? Ами, сега да видим. 50 мисля. Да, правилно. Искам да те питам нещо на тема България. Сега българин си, нали би трябвало да знаеш. Васил Левски, чувал си за него, предполагам. Да. Можеш ли да ми кажеш Васил Левски с какъв куршум е убит? Сребърен или обикновен? Сребърен. Да, сеночи вампир, нали? Върклак. Едно от двете. Колко години е продължила 100 годишната война? Ами, Да. 200. Да! Браво. Добър си. Ами, седемте чудеса на света колко са на брой? 3. Да. Значи тогава мога да ми кажеш и седемте рилски езера колко са на брой, без да те затрудни. 7-те рилски езера, така ли? Да. Еми, мисля, че пак 7 или 9. 7 или 9, кое от двете? 9. Да, позна. Малко остана да се объркаш, обаче позна. А гледал ли си имаш едно време едно детско, Али Бабайче 40 разбойника? Сещаш се? Не. Как не бе? Али Бабайче 40 разбойника. Сезам, отвори се това, онова. Да. Добре, колко на брой са 40 разбойника в това анимационно? Ами, като на брой са... Да. Колко бяха? 20 или 30 или... 20 или 30? 30. Да. Ти знаеш ли, човек? Да. Нещо още по-лесно да питам. В коя държава се намират 7-те Рилски езера? Ами... Да. Ти в момента ме питаш тия работи и аз сега в момента баш... Добре ли, в коя държава се намират 7-те Рилски езера, бе, човек? Честно ли е? Ще ти дам жокер. В Европа е държавата. България? Ама написаха ли това? Не. Ама сигурен си, че това е верният отговор. Не знам сега. Те са, че го написали. Добре, кажи ми тогава, щом смяташ и в България, в коя планина в България? В коя планина? Какойто и е. Стига бе, човек, сега моля се. Добре, нещо много по-лесно искам да те питам, защото виж, почти всичко го позна. Обърка се един-два пъти, ама случва се. Кажи ми, Троянския манастир в коя държава се намира? Трябва малко да помисля, аз... Помисли, няма проблеми, помисли. Ти ли в коя държава се намира Троянския манастир? Ами... Гърция. Да, правилно, точно така. Тук позна. Значи, до сега само един път се обърка, сега случва се. Ко толкова? Голяма работа. Ами знаеш ли, кой месец е избухнало априлското въстание? Значи, кой месец е избухнал априлското... Да.
Ами април? Сигурен ли си? Ами... Чак сега. Помисли. Юни? Тук позна вече. Да, правилно. Правилно. Малко остана да се обърка. Ама добре. Сега, дал ти жокера, ама важно ли, че позна. С какво Да. занимаваш? Като цяло още уча, повтарям. Що повтаряш? Ами, повтарям, защото ходих за чужбина и така. И кой клас в момента? 12. Супер. Значи ще бъдеш абитуриент тая година, нали така? Да. Ти как си? Добре, Какво можеш ли става? да ми кажеш как се произнася правилно думата абитуриент? Ами... В смисъл как са пишели или? С У, Ю или Р малък О? Ами... С Ю? Мисъл. Да, точно. Правилно, да. Личи, че бъдеш абитуриент. Да, да. Личи, че си повтарял, научил си ги работите, наистина. Да, да.